Да, наистина Пепи фантастичен гол на Преслав Йорданов. С него ЦСКА поведе с 1-0. След това Николай Цветков узакони успеха на червените. Преславе, честита победа най-напред и честито класиране на финал. С какво най-вече надделяхте над Берой, защото такива победи в двата мача категорични като резултати, като игра? И мисля, че много борба. Трудихме се през цялата година така, както се казва, тренирахме всеки ден усърдно. Вижда такъв колектив имаме и мисля, че това ни помогна и най-вече и тази страхотна публика, както това не се вижда всеки ден по стадионите. Преди малко говорихме с Борис Галчев. Той каза в прав текст, че никога не е бил в толкова силен колектив като футболист. Ти можеш ли да потвърдиш? Точно така и аз съм на това мнение. Просто такъв колектив не съм бил и аз лично никога. Просто момчета страхотни, помагаме си, както виждате, и на терена, и извън терена. Просто страхотен колектив наистина. Какво е да се работи с Христо Янев? Кои са най-големите специфики в неговата работа? Както виждате, резултатите сами говорят. Просто перфектно си върши работата и съм много доволен, че мога да работя с него. Разкажи малко повече за тази комбинация, която се получи при гола. Там ли искаше да насочиш топката? И да, сами така успя да се пребори за една топка. Върна ми я точно с греда, не очаквах да влезе, но исках там в далечния гол да я насоча и получи се и много съм щастлив. Има една приказка, че когато човек губи нещо, не знае какво печели. Да, вие не играете в А група, но тази любов на феновете и тези победи, които направихте, са нещо със сигурност, което едва ли щеше да стане, ако беше в друг отбор. Да, сигурно е така. Както виждате, отборът е в такова положение в момента. Надявам всичко да е наред за бъдеще. Тази публика го заслужава. Просто това е което мога да кажа. Сега, Монтана или Литекс? Имаш ли предпочитан съперник? Нямам предпочитан съперник. Ако си играем нашата игра, просто виждате, че и публиката ни помага. Просто не знам, който иде, мисля, че имаме сили да се справим. Това е. След тази убедителна игра, може ли вече да се каже, че ЦСКА е фаворит за спечелване на купата? Не бих казал фаворит. Ние сме отбор от две група, както се казва. Какво да ви кажа? Фаворит не сме със сигурност. Ще дадем всичко от себе си на финала. Надявам се да спечелим. В личен план, това ли е най-силният ти сезон? Бих казал, че може да се каже да. Добре, желая ти успех от все сърце. Това беше и Преслав Йорданов. Той смени доста отбори у нас в А група, но ето, че сега с екипа на ЦСКА бележи нови и нови голове. Обратно към студиото.